Ако нямаш здраве, не можеш да си изживееш живота. Аз имам една алергична хрема. Носа ми е винаги запушен, след като взех Salt Pipe и всичко ми мина. Wellneo Salt Pipe е керамична лула с лечебни кристали. Солните кристали извличат вредните бактерии и секрети от организма. Резултатът – дишаш по-лесно и свободно. Ползвах Salt Pipe 1 месец и имаше ефект много добър при това. Wellneo Salt Pipe облегчава симптоми на хронична хрема, алергии, астма и синузит. Помага при дихателни проблеми и кашлица. Гледах реклама по телевизията за лулата. Преговарях с мама и тати да ми я вземат, защото аз много я исках. И мама се съгласи и ми я купи. Лулата Wellneo Salt Pipe е клинично тествано медицинско изделие с доказано действие. Солните кристали са 100% натурални, напълно безопасни и нямат странични ефекти. Смело мога да заявя, че е здраво дете благодарение на подобно лечение. Цената ми се стори много достъпна. С Wellneo Salt Pipe дишаш лесно и свободно. Помага ти да пребориш кашлица, настинки и грип. Лулата със солни кристали е твоето решение при астма и алергии. Wellneo Salt Pipe пречиства дихателните пътища и улеснява дишането. Комплектът включва керамична лула и турбичка с солни кристали. Една турбичка ти стига за цяла година. С Wellneo Salt Pipe пестиш пари от лекарства и дишаш по-лесно. Всъщност много съм доволен от лулата. Който я е направил, браво на него. Обади се и поръчай Wellneo Salt Pipe лула с солни кристали. 100% натурално решение при астма, алергии, настинки и кашлица. Вземи Wellneo Salt Pipe само за 39,90. Потърси я на Wellneo BG и в магазини Topshop.